Добър ден, колеги! Добре дошли на дискусията, която се организира съвместно от Българска стопанска камара и списание Бизнес клуб. Казвам се Камен Колев, заместник-председател съм на Българска стопанска камара. Да ви представя и господин Радев, който е главен редактор на списание Бизнес клуб, съорганизатор на... Велислав Русев, извинявам се, съорганизатор на днешната дискусия. Темата на дискусията е администрацията и свързаните с администрацията регулации, които касаят бизнес. Как администрацията администрира регулациите, които касаят бизнеса? Какви препоръки можем да дадем към администрацията, да направим пък и ние оценка на действията на администрацията? И разбира се, за да бъдем и така конструктивни, да предложим някои подобрения, да ги наречем, в дейността на администрацията от гледна точка на бизнеса и на бизнес средата. Аз искам да изрично да благодаря, че се отзовахте на днешната дискусия. Тя, особеното е това, че се предава и онлайн с веб-камера в интернет, така че може да се следи и дистанционно отвън. Искам да благодаря и на преди всичко на представителите на НАП, на господин Бойко Атанасов, който е шеф на НАП, на господин Бачваров, директор в НАП. Това е една от агенциите, с които бизнеса най-често контактува, така че е важно и те какво ще кажат по отношение на стъпките, които предприемат в посока на електронизация, на облекчаване на административните тежести по отношение на бизнеса. Аз ще се опитам в рамките на 10 минути да представя едно виждане на Стопанска камара, една оценка на администрацията, на регулациите, които касаят бизнеса, проблемите, които ние виждаме там, след което ще дам думата на господин Радев, Русев, извинявайте, на господин Русев. След това ще направим дискусията. Разбира се, молбата ми ще бъде по-кратки изказвания от порядъка на 3-4 до 5 минути. Така. Презентацията сме озаглавили, може ли да върнем само, администрацията, помощник или препятствие за развитието на бизнеса, на бизнес климата в България. Без администрация не може. Въпросът е доколко администрацията облекчава или в някои случаи, за съжаление, затруднява дейността на бизнес. Започваме с разходите по държавното управление. Вижте как се променят последните години. След този спад 2011-2012 година, виждате държавното управление, в това число и централното правителство, това е бюджета, централния бюджет, разходите, и виждате 2014 година, за което сме дали данни, скокът от 34 до 42 и отдолу от 25 до 30, това са 20% увеличение на разходите, така че в финансовата част, като финансово така покритие на разходите по държавното управление, са на лице. Държавните такси. Таксите, които най-силно така вълнуват бизнеса, пък и не само бизнеса, гражданите. Виждате като процент от приходите в държавния бюджет. Първите 2-6 колонки, те са дадени за годините 2010 до 2015. Виждате, че приходите само от такси в държавния бюджет са около така постоянно, те са една почти постоянна величина, около 4,5%. Като дял в брутния вътрешен процент, виждате, че са около 1%. Тези данни ги сравнете с Словакия и Словения. Виждате, че тези, т.е. приходи от държавни такси в бюджета в Словакия са измерима с нас, Словения, са 3 до 4 пъти по-високи. У нас са по-високи,
Това се личи от стълбчетата, вижте, като процент и от брутния вътрешен продукт, и от общите приходи в бюджет. Характерно за тези приходи от такси е, че те винаги се изпълняват и преизпълняват. Виждате, че те винаги се преизпълняват, за разлика от някои други пера като приходни в бюджета. Те могат да не се изпълняват, но таксите винаги се изпълняват. Ето ги размера на таксите на публичните услуги, сравнени с разходите за администриране на тези услуги, публични услуги, които администрацията прави. Извадили сме 2-4 агенции, които най-често бизнеса контактува с тях. Сега, с изключение на първата агенция по геодезия, картография и кадастър, ще се върнем на нея. Вижте следващите агенции, агенция по вписвания. Агенцията има 15 милиона разходи за издръжка на цялата агенция. В същото време събира приходи от такси 53-54 милиона лева. Това са над 3 пъти повече приходи. В същото време имаме законово изискване, че таксите за публичните услуги трябва да бъдат разходно ориентирани, т.е. да не надвишават разходите, които администрацията прави за издаването на съответните документи, разрешителни, лицензии и така нататък, и евентуално последващия контрол. Виждате явното разминаване не само в агенцията по вписванията, ние ще се върнем и на тази агенция малко по-късно. Агенцията за лекарства, виждате отново, събират се такси, приходи от такси, които са 4 пъти по-високи от издръжката на агенцията. Патентното ведомство, което трябва да работи за иновациите, за технологичното обновяване и така нататък, виждате, че отново тази разлика от 4-5 пъти по-скъпи от необходимото услуги. Не е необходимо агенците да правят, да регистрират печалби. Те не са приходни агенции. Приходна агенция НАП. Но тук преди малко си говорихме с господин Атанасов, че там услугите са безплатни. Докато тези агенции и други, тук сме извадили само примери, чрез тези такси формират печалби, което всъщност оскъпява тези услуги, вместо да се поевтинят тези услуги. Или пък другият вариант, тези приходи от по-високи приходи от услуги, които надхвърлят издръжката, да отидат за разширяване спектъра на услугите или подобряване на качеството им. Регулаторната среда. Значи администрацията от една страна, тя има някакви функции, но това, което нас не интересува, как администрира регулациите спрямо бизнес. По принцип, броят на регулациите, които касаят бизнеса, около 2500 броя. Експертно, две трети от тях излизат от общностното право, те идват от Брюксел, една трета са местни регулации. Тоест, когато казваме, че има свръхрегулации, целта е да се ориентираме към тези една трета, които са наши регулации. Тук тези две трети трудно бихме могли да ги минимизираме. Но не големият проблем е броят на регулациите, свръхрегулациите. По-сериозният проблем е, че голяма част от тези регулации са тежки. В смисъл, те могат да бъдат смекчени, не да се използват, примерно, лицензии като регулации за стопанска дейност или разрешителни за регулации на отделни стопански сделки, а по-меките режими, регистрационни режими и удостоверителни режими. Каква е разликата? Разликата е, че в тежките регулации има решение по целесообразност, там администрацията може да ви откаже, докато при по-меките режими, ако вашите документи са пълни, подадени, във вид, в който се изискват, администрацията не може да откаже даването на съответния документ, на разрешение, на регистрацията или удостоверението. Сами разбирате, че при тежките режими, когато има решение по целесообразност, там най-често има и корупция. Така че по този начин, смекчавайки тези режими, ние ефективно можем да се борим и срещу корупцията. Голям проблем за бизнеса са тъй наречените, както ние сме ги нарекли, незаконни режими. Те са преди всичко на местно ниво. Какво имаме предвид?
по закон общините нямат право да администрират лицензионни режими. Ако влезете в регистъра за административните услуги, ще видите стотици режими, които са въведени от общините с название лицензионен режим за нещо. За продажба на спиртни напитки, цигари или каквото и да е друго. Това са стотици режими. Тези режими са незаконни, тъй като законът казва, че общините нямат право с решение на общинските съвети да въвеждат лицензионни режими. Това е единия вид незаконни режими, който в регистра мога да се видя, че са стотици от тези 2500. Другият вид незаконни режими са тези, които са въведени с решение на общинските съвети, но това са разрешителни режими, които са въведени с решение на общинските съвети, които по закон не могат да се въведат, ако не са въведени преди това чрез закон. Отново ще видите в този регистр, че има стотици режими, които се наричат разрешително, заеди какво си, въведени от общинските съвети, от общините, без те да са въведени законово с някакъв закон. Значи, когато те са били въвеждани, областните управители не са упражнили съответните права, не са ги върнали в съответния срок, мисля, че 20-дневен срок. Те са влезли в сила и това тормози и бизнес и влошава бизнес средата. Основната цел на тези режими е да носи такси на общините. Но те са незаконни режими. Ние се опитахме да направим една сериозна кампания. Преди известно време успяхме около 35 режима да накараме общините да ги отменят. Но тази задача изглежда доста трудна, предвид на това, че тези режими общо взето носят такси, приходи за общините. Другият проблем е необходимостта от унифициране на регулациите по отделните региони, общини. Т.е. когато извършвате дейност на едно място, вие да имате същите документи, същите процедури, когато развивате бизнес на друго място. Това нещо може да се унифицира, особено тези изисквания по ЗУТ, свързани с инвестиции, с развитие на стопанска дейност, разрешителни за строеж, визи за проектиране, промяна предназначението на земи и така нататък. Другият проблем е, че често имаме и дублиране на администрирането на едни и същи регулации от две администрации, което също е забранено по закон. Когато имате една регулация, тя може да се администрира само от едно място, а не от две места, тъй като в много случаи се получава едно така противоречие в изискванията. Сериозен проблем за бизнеса е тъй нареченият мълчалив отказ. Ние го въведахме, но реално той не работи. Идеята каква беше? Не ви ли отговори администрацията, става въпрос за регистрационните режими. В определения за дадения законово срок да считате, че отговорът е да. Въпросът е, че това мълчаливо съгласие всъщност влиза в сила, т.е. действа, в случай, че не е предвидено нещо друго по закон. Това е един общ закон, специалните закони имат по-висока сила и там винаги е предвидено нещо друго, така че за да действа това мълчаливо съгласие, трябва да се променят ред закони. Сериозен проблем е, така че бизнесът продължава да бъде изправен пред един мълчалив отказ, когато нямате комуникация в съответния срок, т.е. отговор от съответната администрация. Голяма част от добрите неща, от добрите пожелания в бизнес средата по отношение на регулациите, облекчаването се съдържа в закона за ограничаване на административния контрол и административното регулиране на стопанската дейност. С това сложно име, ЗОАРАКСТ. Този закон е приет преди доста вече време. Големият проблем е, че той не работи. Също не работи. Той не работи, тъй като за да стане действен закон, са необходими поправки, ние ги изчислихме в 81 закон. Пак поради факта, че това е общ закон, има други закони, които са с по-висока сила, там трябва да се пипнат тези закони. Ние сме ги описали, въпросът е, че трябва законодателна така инициатива и желание да бъдат направени тези промени. Таксите са сериозният проблем за бизнес.
Стана въпрос, че голяма част от администрациите налагат такси, които нямат нищо общо с разходите, които те правят за администриране на съответните режими и за съответстващия последващ контрол. Ще дам само един пример. В агенцията по вписване, там има и още по-сериозни случаи. Смисъл, има такси за услуги, публични услуги, примерно вписване на тежести, на обезпечения във връзка с кредити, които нямат горна граница. 0,1% от размера на обезпечението. И си представете, когато няма горна граница, в зависимост от всеки бизнес, за да се развива, трябва да взима кредит, трябва да залага някакво обезпечение. Вписването на това обезпечение, какви разходи всъщност води това за бизнеса и съответно пък приходи за съответната агенция. Проблемът е, че имаме законово изискване. Разходите да са разходно ориентирани. Това е записано в закона. Не могат да се налагат такси, които надхвърлят тези разходи. И за целта беше разработена и методология за остойностяване на цената на тези услуги. По линия на обществена поръчка, ако влезете в регистъра за обществените поръчки, ще видите, че тази поръчка струваше около 800 000 лева. Така се нарича методология за устойностяване. Тя беше приета с решение на Министерския съвет. Въпросът, че не се прилага. Или най-малкото клиентите, т.е. ползвателите на тези услуги нямат информация, не са публични тези калкулации на цената на тези публични услуги. Как се формират? Значи методология има, пари са изхарчени за това, но тя не се прилага от съответните администрации. И самия факт, че приходите надхвърлят многократно разходите, показва, че този принцип не е в сила. Има и един друг проблем. Знаете, че има регистър за административните услуги, който се менажира от Министерски съвет. Големият проблем е, че там всеки общини, различни администрации въвеждат свои режими. И контролът не е сериозен. В крайна сметка, това, което се съдържа в този регистър, не само, че е неточно, но той подвежда бизнес. Не само бизнеса, и гражданите, т.е. ползвателите. И поради наличието на много незаконни режими, които вече говорихме, поради различието на терминологични неточности, примерно отделни сделки се регулират с лицензи, което е абсурд. Лицензията е за регулиране на стопански дейности, а не на отделни сделки. Там се издават разрешителни и обратно лицензи се издават за отделни сделки и така нататък. Всички тези неща са описани в този закон за ограничаване на административния контрол и административното регулиране на стопанската дейност. Добър е закона. Проблемът е, че други закони трябва да се пипнат и за да влезе този закон в сила. Оценката на въздействието е следващия проблем, който всеки един нормативен акт, особено там, където тези актове върват с регулации и съответно такси с тези регулации за бизнеса. Оценка на въздействието, виждате, това от доклада на Министерски съвет, годишния доклад за състоянието на администрацията през 2015 година. 780 нормативни актове, само за колко 10-12% от тях има оценка на въздействие. Все пак, отличниците, да ги подчертаем, Министерство на труда, икономиката, финансите и съответно общините. Друг е проблемът, че и самите оценки на въздействието в много случаи са некачествени. Не съдържат тази информация, която води до обективното заключение за въздействието върху околната среда, то си е част, но върху бизнес климата. За това говорим. По отношение на административните санкции, сега виждате тук 2014-2015 година, последните две години, каква е активността на администрацията. Да, трябва да има административни санкции, трябва да има глоби, наказания,
с цел да се дисциплинират играчите. Това никой не може да го оспорва. Но вижте, че по съдебен път тези, които се обжалват, половината падат в съда. Тоест и тук може какво да се желая по отношение на действията на администрацията в посока на наказания, на глоби, на санкции, нормативни санкции, които налага. По отношение на качеството на административното обслужване, тук няма да се спирам, дадени са тези неща в самите диплянки, които са раздадени предварително. Виждате, че на много места липсват ефективни системи за документооборот, организацията на работното време и така нататък. Немалка част водят до корупционни практики. Решението е електронното управление. Вижте какво е сега състоянието на електронното управление. Последните 15 години са изхарчени средно, това са експертни така оценки, по 200 милиона лева годишно. Значи за тези 15 години, това е минал период, са изхарчени 3 милиарда лева, които имат отношение към електронното управление. Оценка на състоянието на електронното правителство или на електронните услуги, управление, всеки може сам да направи, но всъщност тук са дадени само някои данни. Една трета от регистрите все още са на хартия. Значи много закони, много нормативни актове предвиждат регистри, има ги, полезни са, добри са, въпросът, че ако не са в електронен вид, те не вършат работа. Те са на хартия. Само 8% от регистрите имат обмен и интеграция на данни с други регистри. Вижте тези 2826 електронни услуги. Така, това е едно официално число, което е към този момент броят на услугите, публичните услуги в електронна среда. От тях едва 4% обаче дават възможност за двустранна комуникация. Това е същината на електронния обмен, да има двустранна комуникация. Голямата част, тук процента не се вижда, но голямата част, преобладаващата част е просто информация. Информация, която по електронен път можете да видите, но това е първото ниво. Необходима е електронна двустранна комуникация, потребител, администрация, така че да не се налага въобще клиента, бизнес или гражданин да ходи на място. 98% от заявленията, това е пък следващият проблем. Имаме електронни услуги, да кажем те са 2826, нека да видим как се ползват те. Дали не са просто разработени без да имат клиенти. 98% от тези услуги се ползват от 5 администрации, кажете ги 100%. Т.е. тези 5 администрации, виждате кои са, Агенция по вписвания, Геодезия, НАП, ГИТ и НАПО. Т.е. другите администрации реално може като брой услуги много да са разработили, но след като те се ползват само 2% от заявленията, се подават към тях, явно че там има проблеми с приложимостта. Големият проблем е унифицирането на достъпа, но това е вече малко по-специфична картина. За нас като бизнес, къде са всъщност ключовите електронни услуги? Участието в оперативните програми. Там трябва да кажем, че вече има сериозен напредък. Подаването на проектите, комуникацията с управляващите органи, това вече може да става. Отчитането на проектите, проверка на фактури, документи и така нататък, изпълнението, там има сериозен напредък. Обществените поръчки също трябва да се електронизират изцяло. Знаете, че там е основният източник на корупция. Провеждането на обществените поръчки, не само свалянето на документацията, подаването на офертите, оценката, изпълнението и така нататък. Процедурите по ЗУТ, разрешителни, свързани с инвестиционния процес, разрешителни, промяна предназначение, визи за проектиране и така нататък. И съответно
взаимоотношенията с съдебните регистри. Ефекти от електронното управление. Това е само за информация. Някои от тези публични услуги, вижте България, средната колонка, в съотнесена към Естония, примерно. Айде, Румъния, може и да не я гледаме, но към Естония, която е така един очевиден пример на добре работещо електронно правителство. Виждате, по отношение на отделни дейности, които бизнеса прави, време за износ и така нататък, в пъти се различава времето, именно поради отсъствието на електронни инструменти и във взаимоотношенията на, с администрацията и с другите органи. Така че това ясно говори за състоянието на бизнес средата като резултат от липсата на електронни инструменти в ежедневната дейност на бизнес. Майче, това беше. Благодаря ви. Така че тази презентация трябваше само да покаже някои така изводи, някои неща, които така нас ни смущават, пречат на дейността на нашите членове. Ще дам думата сега на господин Русев. Той също има така презентация. Интересно изследване са направили бизнес клуб списанието. Заповядайте. Здравейте. Аз ще бъда малко по-медиен, защото съм човек от медиите. Занимавам се с медии от сигурно 30 години. И искам да кажа първо целта на тази дискусия. Целта на тази дискусия е да се излезе с предложения. Предложения за решаване на проблемите, за проблемите на бизнеса с администрацията. Искам да кажа, че тези предложения, ако има такива конструктивни предложения, ще бъдат оформени в под формата на доклад и те ще стигнат до Европейската комисия и до Българския парламент, за което имаме оговорка, че ги чакат. Според изследване на Евробарометър, над 80% от българския бизнес отчита проблеми при общуването си с администрацията. А от нея до голяма степен зависи дали някой ще получи срок даден документ, за да може да развива определена дейност, или ще го замотат във времето и съответният предприемач ще загуби тази си дейност, или ако е привлякал чуж инвеститор, той вече ще си е тръгнал. Ние общуваме пряко с български предприемачи и те много често съобщават, че административните проблеми им пречат на бизнес. Затова направихме една национална анкета с писание Бизнес клуб. Правим я продължение на месеците от април до сега. Имаме над 20 000 отговора. Макро резултатите от анкетата са обобщени, имате ги в папките си заедно с списанието. Задавахме три въпроса. Налагали ли са ви неправомерни санкции? 78% от анкетираните отговарят, че такива санкции са им налагани. Другото нещо. Решаван ли е лесно проблема ви при отношенията с администрацията? Виждате резултата, ако сте си отворили папките. Само 19% отговарят, че не са имали проблем с администрацията. Третия въпрос е във връзка с една наша бъдеща инициатива, която ще стартираме в началото на октомври. Бъдещата инициатива е за създаване на независим независим орган, който да решава бързо споровете между бизнеса и администрацията. В контакти сме с видни юристи, с видни общественици и НПО-та, които са се заели с този проект и идеята е в процес на юридическо и идеологическо оформяне. Това е следваща наша инициатива, която през октомври и ноември ще получи по-широк отзвук.
Виждаме тук, че от страна на бизнеса и неправителствените организации имаме прилично представителство. Поканихме държавните институции, от които зависят административните режими и от които зависи корекцията на тези административни режими, от които зависят и, ако има тук предложения, които да издават, да стигнат до законодателната власт. Да държа да кажа, че от кабинета на господин Томислав Дончев ми се обадиха точно преди дискусията, че е възпрепятстван заради правителството заседание, което е изнесено днес. За другите институции, тук виждам от Министерството на икономиката, виждам от Министерството на труда и социалната политика, благодаря на господата от НАП, благодаря на всички от институциите, които се отзоваха на нашата дискусия. Какво да ви кажа още? Той, господин Колев, ви каза достатъчно за тежестта на административните режими. Според един доклад, те са 2410 разрешителни, лицензионни, уведомителни и така нататък, които се администрират от 520 администрации. Това е в доклада на правителството за състоянието на администрацията. Анализиран от, мисля, че от Института за пазарна икономика. Трябва да кажа, че един от лековете, от леченията на тази тежка административна тежест е наистина електронното управление. Електронното управление, в което аз, като битието си на правителствен репортер, 1999 година правителството на Костов, за първи път съм видял план за електронно правителство в България. До ден днешен, изказвам се като журналист, не съм видял реален резултат и не съм видял полза от това нещо. И сега се отделят нови 300 милиона в периода 2015-2020. Това е, мили хора. Искаме предложения за решения. Добре. Благодаря, господин Русев. Дискусията е отворена, така че всеки, който желае, може да вземе думата. Заповядайте. Добър ден. Тодор Николов. Аз съм председател на Асоциацията на търговците на агротехника и съм член на управителния съвет на Българската търговско-промишлена палата. Но извън тези обществени длъжности съм предприемач от както се появи възможност в България да се занимаваме с частен бизнес. Проблемът е малко по-генерален от конкретиката, в която влязоха преждеговорищите. Има една инстинктивна арогантност на администрацията, която администрация в нито един момент не си и мисли, че всъщност е слуга на народа. Хората, които отиват и стават ини малки началници, защото те са най-страшните, това са хората, които определят тези лицензионни режими в голяма част от случаите. Са дълбоко убедени, че са на тази длъжност, за да реализират по някакъв начин, по който те разбират държавната политика. Това е все едно аз да си назнача един служител, който да отговаря за паркинга пред офиса ми, за да разпределя правилно колите на паркиращите и той да започне да им взима такса за това нещо, плащайки му аз заплатата. Това се случва с агенцията по вписванията, с уния безумни 50 и кусор милиона приход. Между другото, там е и последният организиран съвместно с НАП рекет за това да бъдем глобявани по 200 лева първоначална глоба за това, че не сме си вписали балансите. Аз онзи ден получих два акта за две фирми, които не работят от 3 години. Само че аз, за да те имат нулева дейност,
за да им впиша балансите, трябва да харча по 40 лева на фирма. Няма откъде фирмата да ги вземе при положение, че е на нулев баланс. За сметка на това пък НАП са ми пратили една честитка за 200 лева глоба. Аз на това нещо му казвам държавен рекет. Ако някой успее да ми обясни какъв е смисъл в това една фирма с декларирана нулева година да бъде публикуван баланса, и то от години. Скоро се почувствах като шизофреник. Наложи ми се в качеството си на председател на БАТА Агро да си вадя електронен подпис. Аз имам електронен подпис като физическо лице. В България идентификатора, който различава едно лице от друго, е единния граждански номер. Е да, ама не. Не, защото има една серия от структури, държавни, обществени, които издават електронен подпис и те са заинтересовани. Аз в чекмеджето да имам едно тесте с флашки и не знам във всеки един момент кой съм. Аз съм си все Тодор Николов. ЕГН-то ми е все едно и също. Но независимо от това, тази система цялата си е създала така нещата, че да те кара всеки път с всяка дейност и да си вадиш по един нов електронен подпис, с който да се удостоверяваш в качеството си на тази дейност. Да. Значи това е част от тази арогантност, за която ви говоря. Аз не знам дали има много голям смисъл от тази среща, извинявай, камера. По една много проста причина. Фактът, че имаме толкова много абсолютно незаконни лицензионни режими. Къде е държавата? Ние искаме тази държава да промени някакви неща, а всъщност тя допуска да има незаконни лицензионни режими от страна на общините. Да не би държавата да не знае, че националната, че агенцията по вписванията надписва, грубо казано, и прибира едни безумни пари от бизнеса, без никакво основание, при положение, че трябва да е разходопокриващо. Знае го, разбира се, само че Националната агенция по приходите и е по-добре вътре да влизат приходи, отколкото да кажа, бе, я сега тия да ги отрежеме. Ама това е работа на някой, който има съвест. То, който трябва да има съвест в случая, е министъра на финансите. Той трябва да извади тия числа, да отиде при министър-председател и да му каже, по закон трябва да е така и така. Това не се случва. И това никога няма да се случи в България. Извинявайте, може би бях малко по-дълъг, отколкото трябва. Добър ден на всички. Аз се казвам Бойко Атанасов и съм изпълнителен директор на Националната агенция за приходите. Аз вярвам, че в диалога на бизнес администрация се ражда позитив, добавената стойност, която да не кара да вървим нагоре. Ще оставя без коментар арогантността, съвестта. Това са понятия, които не са тема на този форум. Аз ще кажа само, ще започна от частното и ще мина към общото. Частното е това, че да спазваш закона е вид арогантност. За мен това е неприемливо. Това, че агенцията по вписванията ни пращат фирмите, които не са подали по закон своите годишни отчети, а ние по закон имаме задължението да наложим санкция, да, в това отношение сме арогантни, че сме спазили закона. Но, по същество, този форум искам да изкажа всъщност позицията на Националната агенция за приходи по темата и да ви споделя нашето виждане, както всички вие може да се запознаете в нашия стратегически план. Защото аз вярвам, че ние сме една модерна бизнес-ориентирана организация, своите бизнес-процеси и всъщност ние, нашата задача е да осигури изпълнението на държавния бюджет. Ние не можем да направим съответно плащането на данъците приятно, но за сметка на това може да се опитаме да го направим по-лесно. И в тази връзка, поне и членията, които сме правили в годините, е, че с тези над 100 електронни услуги, които ние предоставяме, спестяваме на бизнеса около 300 милиона лева.
което мисля, че е добра атестация за нашата работа. Отделно от това, говорейки от взимайки данните, които бяха презентацията на господин Колев, само ще спомена, че 80% от ефективно ползваните услуги се дължат на НАП. 80% от всички електронни услуги, които се ползват ефективно, са на НАП. Отделно от това, подаването на декларации по електронен път всяка една измината година се увеличава. Към настоящия момент декларациите, които се подават по закона за корпоративно подоходно облагане, са 2/3 са по електронен път от всички подадени декларации. Отделно остана въпрос за електронни подписи. Аз да ви кажа, предполагам всички вие знаете, че НАП пусна персоналния идентификационен код, с който всеки един гражданин на Република България, всеки един управител на фирма може съвсем безплатно да се здобие с него и да ползва електронните услуги на НАП. Без електронен подпис. С него той може да достъпва, да вижда какви са му задълженията и съответно да получава всякаква информация. Отделно от това, понеже говорихме за двустранна комуникация, по отношение на електронните услуги, информацията, която се изпраща по имейли от Националната агенция за приходите, става все по-сериозна като обем. Това е нашата форма на комуникация и сме се възползвали от това, че всички регистрирани по фирми по ДДС имат задължение да обявяват електронни адреси. И ние се възползваме от това изискване и ни помага и ги правим ефективни. Не само да ги има на хартия, защото някой го е вписал в някакво изискване, а за това, че това е средство за комуникация. И мисля, че в тази посока ние вървим напред и комуникираме ефективно. По отношение на електронните услуги, това, което искам да ви кажа, че през страницата на НАП работим съвсем целенасочено през нашата страница да има достъп до НОИ, до общините и съответно и до НЗОК, което да обслужва с един вход, да получаваш максимален брой услуги. По това отношение стартираме, разбира се, на съвсем начален етап, използвам този форум да го споделя, е, че стартираме работа по разработване на една платежна платформа на страницата на НАП, с която директно може да се извършва плащането. Тоест, като се видя какво има задължението, веднага аз да мога да го платя, като ние сме администратор на тази страница и ще бъде максимално, не мога да кажа дали ще е безплатно, но максимално евтино. За нас административната тежест е нещо, което се бори. И не го казвам просто защото сме се събрали на една маса и говорим нещо. Значи по делата ще ги познаете, нали, знаете този израз. Мисля, че в годините началото беше започна през 2014 година, когато в края на 2014 година именно едно изследване на Българска стопанска камера показа, че администрацията, която е с най-голямо одобрение след членовете на Българска стопанска камера, е Националната агенция за приходите с 64%. Що го казвам? Не го казвам, за да звучи като самохвалство. Въпросът е, че това, което правим с облегчаването на бизнеса, това дава своите резултати с оценката за нашата работа. И ще приключа само с това, че нашата задача не е с репресия да събираме данъци. Нашата задача е под формата на комуникация, на предоставяне на услуги, ние да изпълняваме нашата мисия в държавата. Така че с това ще приключва и... Заповядайте. Казвам се Веселин Халачев, председател на Обединени бизнес клубове и член на борда на директорите на Европейския алианс на малкия бизнес в Брюксел. Моето изказване ще бъде от гледна точка на по-скоро на втория ми пост.
този, който е в Европейския алианс на малкия бизнес и най-вече в разглеждането на изпълнението на основния закон за малките и средни предприятия, Small Business Act, и точно в частта му административна тежест или наречено отзивчива администрация. Няма много дълго да говоря, само искам да кажа там, къде е акцента спрямо през 2015 година, това са данни на Европейската комисия. Един от основните проблеми, които те посочват, е времето, т.е. България, къде, искам да кажа само България, къде изостава. Времето за плащането на данъци и такси. 454 часа са необходими в България, за да се плащат данъци и такси, докато средно в Европа е 189. Тук сме изключително назад. Иначе моите поздравления и към НАП, и към другата част на българската администрация по отношение на електронните услуги. Там имаме сериозен напредък. Но, когато говорим пак за електронни услуги и електронни подписи, тук искам да обърна внимание на администрациите, които управляват европейските програми на национално ниво, тъй като чрез въвеждането на ИСУН отново се изисква електронен подпис, който страшно много затруднява работата. Повярвайте ми, имаме много сигнали, че има много български компании, които не са успели да си подадат своите проекти, именно поради проблем в електронните подписи. В Европа или европейските програми, които се управляват на ниво Европейска комисия, Европейски съюз и се кандидатства директно в Брюксел, там решението е по-друго. Там просто се предоставя един ПИК код и всеки може да си подаде своите документи, така както господин Атанасов каза, че вече в НАП е направено. Това е и правилното решение. И само искам да кажа едно, ще прочета, за да бъда по-коректен в цитата, едно така кратко заключение, че подобряването на това е от Small Business Act, факт шиита, който е за 2015 година, подобряването на бизнес средата за България става въпрос, следва да започне с повишаване на качеството на публичната администрация. Това налага промяна в нагласите и обуздаване на корупцията. Намаляването на бюрокрацията, насърчаването на електронното управление и опростяването на процедурите по несъстоятелност следва да останат на първо място в политическата програма за малките и средни предприятия. Страната е предприела първите стъпки за подобряване на системата си за обществени поръчки и напредва във въвеждането на електронни обществени поръчки, но трябва да подобри качеството и независимостта на съдебната система, извинявам се, и да засили борбата срещу корупцията. Тоест, това счита Европейската комисия като основни проблеми в България. Това те виждат отвън, но по данни, които се подават включително от нашето Министерство на икономиката. Това е. Благодаря. Благодаря на част от държавната администрация, че са тук, но факт е, че тези, които наистина ги касае това, липсват. Липсват представители на Съвета за административна реформа. Липсват представители на другите администрации. Да, НАП е тук, Министерство на икономиката и другите представители. Но къде са другите недействащи законови нормативни актове? Какво визирам? Ами, преди около месец прокурора излезе с резултати от проверката на частните охранителни фирми и директно, например, упрекна МВР, че в рамките на последните 12 години не изпълнява специален по своята същност закон. Някаква реакция да чухте от МВР? МВР няма създаден електронен регистър на частните охранителни фирми, където да са упоменати броя на хората, охранители и така нататък. Отделен е факта, доколко са съпоставими таксите на лицензите за частните охранителни фирми с самия процес на лицензиране. Един национален лиценз, например, е 5000 лева. Има над 3000 лиценза издадени. Говоря само за национален. Отделно са регионалните и така нататък. Въпросът е, разходоориентирани ли са тези лицензи?
Има и още много други въпроси. Поставили сме и въпроса за това, че се правят промени в законодателството, така що това законодателство, например, се сблъсква с други закони. Поставили сме въпроса и към Министерство на икономиката по отношение на сектора. До момента гарантирам ви, че няма отговор. Поставили сме въпроса и относно неработещи нормативни актове, които са от 98 година и са на базата на отменен закон. Но въпреки всичко ни се отговаря, че държавните институции са задължени да изпълняват тези нормативни актове и да налагат глоби. Факт е, че наистина тези, които работят добре с бизнеса, са тук. Останалите къде са? Благодаря. Здравейте от мен, Зорница Славова от Института за пазарна икономика. Ние през годините за всички теми, които до сега се обсъждах, сме се борили, сме писали. При някои все пак се вижда резултат, но тук говорим си какви препоръки могат да се дадат, как да стане ефективна администрацията. Но аз се сетих, че съвсем наскоро си бях извадила решенията на Народното събрание или на Министерски съвет за всяка година от 2009 до 2015, как има решение с 10 или 15% да се намалят административни разходи или администрацията, или някой път от двете, но това никога дори не се е доближавало до това число общо за администрацията. Някои правят нещо, други не. Не се случва и доклада, който са тези цифри тук на администрацията, също показва, че в две министерства има съкращаване на разходите, в другите дори има увеличаване. Наред с МВР, което е най-голямото. Така че това е проблем. Има си предписания, решава и Народното събрание, Министерски съвет, но нищо не се случва. И даже се сетих за по повод на режимите, незаконите, как през 2009 или 2010 правителството оказа, че на 80 и няколко общини, които администрираха незаконни режими, няма да им даде новата техника компютри. И поседяха малко, отлежаха няколко месеца тия компютри тук в София и после пак им ги разпратиха, въпреки че большинството не промениха нищо. Другото сега, наскоро също правим едно, прегледахме докладите на Сметната палата за общините, които са и освен, сигурно не е очудващо, че при обществените поръчки има най-много проблеми. Горе-долу една трета от общините не спазват това таксите да са разходоориентирани. И също има го черно на бяло, направен одит от официално от Сметната палата, но това някакси не се случва. И проблем. Може би проблема е, че общините като цяло не действат в услуга на бизнеса. Те нямат интерес. Техният основен бюджет идва от субсидията от бюджета. Така че понякога, когато и другите го правят и когато е практика, вероятно могат да си затворят очите, много съвети общински, могат да си затворят очите и да повишат таксите. Ние като сме ходили във връзка с правим едни регионални профили, ходим по общините и в областните дирекции, те например ни казват, че в общините имат повече интерес да усвояват европейски средства, например, отколкото да привличат инвестиции. Защото инвестицията в по-големите случаи за тях да привличат чужд инвеститор, примерно да си направят, да си съберат данни, да си покажат силни и слаби страни и да се опитат да привлекат чужд или български инвеститор. Но в повечето случаи, особено първоначално, това за тях е свързано с много разходи. Освен по подготовката и по трябва да се изгради път, трябва да се прекара ток и това е разход за една община, и от който тя после няма никакъв приход почти от такси, което е незначително за общинските бюджети. И затова повечето се хвърлят и те имат ограничен административен капацитет, повечето се хвърлят да пишат европейски проекти и станаха едни стадиони на всякъде, във всяко село и паланка. И по този начин се правят нещата. Тоест стимулите са изкривени. Не, че няма желание. Стимулите са изкривени. Би могло да се помисли за такива неща като децентрализация и повече свобода наистина те да и повече стимули да привлича общината да привлича бизнес и да е в услуга на бизнеса, а не той да е бреме.
и просто да се чака от трансфер от бюджета, от републиканския бюджет. Това ми хрумна за сега. Нещо друго... Благодаря ви. Само нещо да допълна, преди да ви дам думата. Сещам се, просто да дам два примера, все пак за успешни така инициативи, които се породиха пак на подобни срещи с наши членове, с партньори. Успяхме да отменим раздаването на приходи, т.е. част от приходите от такси като допълнително материално стимулиране. Това беше един успех. Т.е. администрациите сами си определяха таксите. Естествено, стремеше беше да са по-високи, да се събират нормално, но въпросът е, че те имаха възможност приходите от тези такси да си ги раздават като допълнително материално стимулиране. И ние бяхме направили изследване, че в доста агенции се получаваха върху заплатите поне още толкова средства. Така че това нещо по инициатива пак на породени от подобни срещи беше премахнато. Второто нещо, което се сещам, което беше също с голям ефект за бизнеса, и не само за бизнеса, и за гражданите, беше пак по инициатива на Стопанска камара. Успяхме с един ред в един закон да добавим следното. Това беше закона за забрана за плащане кеш над 10 000 лева. Той беше съвсем кратък закон. Успяхме да добавим още един член отдолу, който казваше следното. В местата, където се извършват плащания към държавни институции, НАП, КАТ, съдебна система и така нататък, обикновено там има гишета на банките, да се инсталират всички възможни начини за безплатно заплащане без такса, нали, на плащания към тези институции. И сега ще видите, направи се един списък, ще видите, че на много места, и в НАП, и в общини, и в съдебната система, в КАТ и така нататък, има вече възможност с карта да си платите без... защото преди, за да внесете, примерно, нещо, да довнесете някакъв данък от лев и нещо, ви взимаха там на гишето 4-5 лева, имаше 6 лева и така нататък. Поне това нещо отпадна и това беше съвместна инициатива на бизнеса. Реши се този проблем и законодателно, и вече не съществува. Така че имаме и добри примери. Заповядайте, кой искаше думата. Да. Тодор Галев, Център за изследване на демокрацията. Ще се спра на три неща с три конкретни препоръки, всеки от тях подкрепен с абсолютно скорошни примери. Само преди това искам нещо да вметна. Това последното, което казах, наистина беше много хубава инициатива за безкасовото плащане. Едно от малките изключения, които се още останаха и от около година и половина се опитваме да го променим, но не успяваме, е на границите. На КПП-тата, между другото, има там едни такси за обезпаразитяване на автомобилите или не знам как точно се води. Няма начин да си ги платите безкасово и да искате. Включително не приемат, когато решиш да си го платиш през мобилното приложение, банково приложение от телефона, казват, не, трябва ни бележката от ЕТЕ там, издават ви бележчицата, 4 лева за превод от 1,70 или 2,70, зависи от автомобила, и се връща с бележчицата, за да си миниш границата. Да се върна към трите предложения. Първото, свързано с държавните такси. Не знам дали сте обърнали внимание, много скоро в началото на летните отпуски ВАС, Висшия административен съд, излезе с решение по едно дело, заведено по закон за управление на средствата от Европейския съюз. Не го цитирам правилно, но всъщност се отнася до дела, заведени по проекти по оперативни програми, че държавната такса ще бъде 4% от материалния интерес. Това означава от безвъзмездната финансова помощ, която е получил съответния бенефициент или за която претендира нещо си да получи. Това означава, че с това решение ВАС, беше 5 членен състав на ВАС, т.е. окончателно е решението, не може да бъде променено. С това решение ВАС направи забранително делата по оперативните програми за бизнеса. Между другото, противоречива практика на ВАС, защото спомняме си, може би половин година преди това, имаше подобна идея да се направи 4% и за обжалванията по ЗОП, ВАС го отхвърли.
т.е. при две абсолютно идентични случая, вас излезе с противоречива практика. Големият проблем обаче в държавните такси не е толкова високите държавни такси в разни институции, не е толкова проблема по това, че не са разходоориентирани. За нас големият проблем при държавните такси е липсата на прилагането на единната методика за определяне на държавните такси, което е свързано и с електронното управление. Всъщност, една от основните причини в момента да няма електронно управление, цялостно електронно правителство, е факта, че при действащо електронно правителство трябва да имаме служебен обмен на информация и данни между институциите, което обаче означава, че голяма част от тези институции ще си загубят таксите, които иначе събират. И всъщност това е препъни камъка пред всички пилотни проекти за въвеждане на някакви свързаности между, примерно, първични публични регистри. Пример е пилотният проект на Министерски съвет от преди година и половина, когато бяха свързани 72 публични регистъра от първичните, на КАТ, ЕСГРАОН и така нататък, които обаче след като приключи пилотния проект бяха отново затворени, т.е. не се ползва. И проблема там беше, единственият проблем беше не, че технологията има, тя работи и днес, може да се включи, буквално да натиснеш копчето. Проблема е, че публичните, тези 72 публични регистъра, за всеки от тях седеше по една институция, тя си взима такси и не можаха да се разберат как ще си разделят таксите, ако тази система заработи, което означава, че гражданът ще ходи на единна точка за всичките 72 институции. Нали? Това е за нас един от големите проблеми с държавните такси, а не толкова неоправдания размер. Втория голям, и предложението ни е тук най-накрая да се обединим всички, да се въведе и да стане действаща тази единна методика за определяне на таксите и да се върви по пътя на възможност да се изгради действащо електронно управление. Второто предложение, което от години също подкрепяме и лобираме за него, е намаляване на регулативната тежест за малкия бизнес, за микро и малкия бизнес. Значи по данните за 2015 година средната там глоба, фиш и така нататък, които са възложени, са на около 280 лева. Това е средната стойност. Което означава, че според наши оценки, че поне една трета, може би и повече, от тези наказателни постановления, например, не изплащат със събраната не изплащат дори труда на служителите, които са си загубили времето, за да я наложат. От години предлагаме да има някакъв баланс между това налагане на многобройни проверки от контролни регулативни органи върху микро и малкия бизнес за сметка на засилване на регулативните проверки върху най-едрия, няма да кажа едрия бизнес, върху най-едрия бизнес. Нали, няма да цитирам тук типичните примери за КЗК и един от монополите на пазара на горивата, който се оказа, че не е монопол. Нали, такива са безброй примерите. Да се сложи едва ли не някакъв праг, че под този праг да не се налага съответно глоба или ще, какво ще е някакъв тип финансова санкция, защото те стават безмислени. Нали? Те са толкова малки, че не изплащат работата на държавните служители. Третото предложение, което от доста време се опитваме да убедим държавната администрация, че е необходимо, е свързано с оценка на риска при харчене на обществените средства през обществени поръчки. Значи има в момента проект, т.е. обявена обществена поръчка за изграждане на електронна система за обществените поръчки. Не знам дали знаете, но вчера е блокирана заради преди няколко дена, заради жалба на една от участващите фирми в търга.
И тя е блокирана, защото фирмата обжалва условията на търга, че са дискриминационни, всъщност. Което най-често е някаква форма, свързано с някаква форма на корупция. Но наред с тази система за електронизиране на обществените поръчки, ние лобираме от доста време да се създаде информационна система, или както ще го наречете, за оценка на риска при обществените поръчки. Такива информационни системи действат в много европейски страни, действат на ниво европейски институции, т.е. за тези поръчки, които са от европейските институции, действат дори в съседна Румъния, дават много добри резултати, тъй като такава система позволява въз основа на данните от текущите обществени поръчки да се прави контрол, да се осъществява контрол върху процеса на обществените поръчки в трите му етапа, от подготовката на документите до крайен етап на изпълнение. Като контрол е взаимен между различни институции и спомага както да се решават проблеми, които възникват в самите документи, понякога заради неумисъла, заради лош административен технически капацитет на възложителите, на изпълнителите и така нататък, до разкриване на чисто корупционни сделки. За съжаление, такава система дори все още държавната администрация не иска да планира да я създаде в бъдеще, така му ли да е тръгнала да я създава. Какво казват, ще си позволя да завърша с това. Значи, знаете, че нашия център от повече от 20 години следи административната корупция в България и в региона. След един пик през 2013-2014 година, когато стигнахме на нива от началото на 2000-та година, над 35% е участието в административната корупция, над 29% участва в административната корупция. Започна лек спад за последните две години, 2014-2015 и 2016 всъщност. Но изследванията ни показват, че разликата между участието и натиска, т.е. дали си дал подкуп и дали са ти поискали подкуп, винаги се движи в рамките на едни 2-3%, обаче когато натиска, т.е. да ти поискат подкуп, расте и тази разлика. Което означава, че все пак българския бизнес и българските граждани, защото тук за административната корупция даващите подкуп са и двете, и бизнес, и граждани, все пак са по-малко склонни да дават подкуп, отколкото българската администрация да си иска подкуп. И това се потвърждава в данните ни от всички години досега. Както обичаме да казваме, и с това ще завърша, къде сме ние, тъй като тази година излезе последното ни изследване за целия регион, за Централна и Източна Европа. Ами всъщност България и по натиск, и по участие в административната корупция е точно по средата. Над нас са само Албания, т.е. с най-висока корупция, следвана от Македония, Босна и Херцеговина. След това сме ние, по-ниска корупция са в Косово, Черна гора, Сърбия, Турция и Хърватска са с горе-долу наполовина на нашите стойности. Така че дори в региона да не се мерим с западните държави, защото аз не обичам много да се мерим, нали, с западните държави, но дори в региона, така част от страните, споделящи нашата ситуация, виждаме, че не сме на никак добро положение. Това исках да кажа. Благодаря ви. Благодаря. Само реплика. По-скоро към господата. Моето мнение е, че това е политическо решение. Карате ме да давам политически отговор на политически решения. Не е моя работа това да коментирам. Въпросът е, че експертно като целеви стойности, остойностяването на качване на прага за регистрация по ДДС съответно влияе върху размера на ДДС, което влиза в бюджет. Така че в случая ние прилагаме закона такъв, какъвто е.
В края на краищата има и доброволна регистрация в този смисъл. Така че... Разбирам ви, но не очаквайте от мен да ви кажа конкретно. Желя Семев от Министерство на икономиката. И господин Аврамов след. Извинете, господин Аврамов, че ви се преварих. Значи, да, въпросът за прага на ДДС на пръв поглед се гледа политически, но прага за ДДС е определен преди повече от 10 години. И прага за регистрация беше 50 000. Към момента нашето предложение се вдигна на 200 000 лева. Но, за съжаление, не срещаме особено разбиране от Министерство на финансите. Да, действително има така... Може би съществува риск от така, накърняване на приходната част на бюджета, но според нас това би изсветлило икономиката и така, просто би подпомогнало бизнеса. Би намалило тежестта данъчната. Заповядай. Благодаря ви. Аз най-напред да направя едно уточнение. Тук съм в лично качество. Съм член на управителния съвет на Българска търговско-промишлена палата, както и Тошко Николов. И не съм упълномощен да говоря от името на палатата. И ще говоря в качеството си на доцент по финанси и банково дело и финансово-инвестиционен консултант. Имам известна привързаност към материята на данъчния контрол, предвид обстоятелството, че от 6-7 години заедно в екипа един от уважаваните колеги директор в НАП, който е съименник на господин Бачваров, същата си кое. Водим една магистърска специалност в Стопанския факултет на Технически университет публична администрация с направление митническа и данъчна администрация и аз съм автор на няколко учебника в тази насока. А и съм преди 30 години, когато нямаше НАП, бях служител в Централно управление на Министерство на финансите в областта на данъци от населението. Направих доста пространно представяне и предвид обстоятелството, че няколко колеги от НАП и от митническата администрация, от дирекциите и отделите местни данъци и такси са минали през тази магистърска специалност. В общи линии имам и доста добра обратна връзка от тях и оценявам това, което се направи в последните години. Тази почти завършена електронизация на обслужването в НАП. Аз не знаех, че 80%, знаех, че над 50%, но не знаех, че над 80% от електронните услуги за бизнеса се предоставят от НАП. Това ме впечатли днес от изказването на изпълнителния директор господин Атанасов. Имам няколко въпроса, които са на пръв поглед тривиални, но са съществени и те в известна степен са ме затруднявали мен лично. Аз иначе не съм имал проблеми с колеги от НАП и с други колеги от държавната администрация. Когато съм имал някакъв проблем, знам към кой да се обърна. И в общи линии сме ги решавали съвместно. И то по максимално бърз начин. Може би това се дължи на добра моя счетоводителка, която също е служител бивш на Министерство на финансите. Господин Аврамов, само по-кратко. Но нека да задам въпросите. Нека да задам въпросите. Те са кратки. Защо
все още има два ПИК кода. Един за НАП и един за НОИ. Аз знам много добре, че НАП пое голяма част от функциите на НОИ по отношение на събирането на осигуровките преди няколко години. Но НОИ е напълно независима организация, управителя се избира от парламента, но тези два ПИК кода няма проблем според мен да се обединят в един. Втория много по-сериозен въпрос е, който няма да се реши в никакъв случай в рамките на година-две. Първото може да се реши, е да се подава една декларация в НАП и агенцията по вписванията и Националния статистически институт да ползват данните адхок от тази декларация. Това е трудно от чисто техническа гледна точка, но не е невъзможно, ако се синхронизират съответните софтуери. Вие в НАП предвиждате нещо прекрасно от 2018 година, изцяло електронно подаване на декларация, което ще важи за доходите от 2017. Обаче има една категория възрастно население, която ще е доста трудно да се справи. Не се отказвайте според мен от тази идея, но нека всяко ваше подразделение да има някой да консултира тези възрастни хора от малцинствата. Вие много добре знаете, че там има и неграмотно население. За да може да се направи това нещо наистина от 2018 година. И последният въпрос, който аз през тази година, през зимата, загубих моята майка. И понеже имам два малки имота във Видин и в Пирдоп, трябваше да отида в двата града. Това не касае НАП. Касае общинските служби за местни данъци и такси, дирекции. Това беше абсолютно излишно. Това съвсем спокойно може да се електронизира, за да не се случва разкарване на хората в всички посоки на страната, тези, които имат подобни казуси. Благодаря за вниманието. Благодаря, господин Аврамов. Господин Атанасов ли? Ще се опитам съвсем накратко да дам яснота по темата. Първо, въпрос на избор на всеки е дали да ползва пика на НАП или на НОИ. Въпросът е, че НАП дава възможност, влизайки в персонален идентификационен код на НАП, да видиш данните и в НОИ. Всъщност с един пик гледаш и двете услуги. Така че тази възможност вече има. Като цяло. Не мога да ви кажа от кой момент стана се случи това нещо, но това е факт. Към момента това е факт. По втората тема, може би говорите за едната точка, която се говори от доста време, за как на едно място да се въведат декларациите, оттам всички да ползват като цяло услугата. Наистина това се оказа малко по-сериозно предизвикателство, тъй като касае различни институции, но така или иначе това е тема с продължение. Не е архивирана. Въпросът е, че трябва да се преминат през доста законови промени и съответно логистиката в целия този процес. Така че това те първо предстои да се направи, не е забравена тема. И третия въпрос, който беше... За електронните декларации, имайте предвид, че за тези хора, които са на преклонна възраст, имат доходи за деклариране, повярвайте, нашето изследване показва, че и към този момент те сами не си попълват декларациите. Попълва ги някой, който е грамотен в тази посока. Така или иначе, ние ще затова се предвижда през 2018 да стане това нещо. През този период ние да можем да направим всичко възможно като изследване, съответно да придобием визията за целият този процес и след което, ако трябва, ще има съответни специални гишета, които са в офисите на НАП, които да помагат именно на такива хора, пред тях да бъдат попълвани. Така че това ще бъде направено. Искам да кажа нещо, което е ново, съвсем ново и може би наскоро беше съобщено и което касае пряко бизнес.
че вече има процедура и начин, по който вече се възстановява ДДС без проверка, директно. Когато в декларацията по закона за данък върху добавената стойност се попълните банковата сметка и при условие, че съответно фирмата отговаря на определени критерии и за нас тя не е рискова, няма проверка, няма ревизии, директно сумата се възстановява по сметката на фирмата. Така че това е последното, което сме направили във връзка с това да облекчим и да бъдем партньори с бизнеса. Единствената визия, доколкото това е в нашите правомощия, е по отношение на това, че съответно наследника да декларира те обстоятелства. Към момента няма такова изискване или няма яснота. Навсякъде се ходи, питам да декларирам нещо или да не декларирам. Но другото е в компетентностите на общините. Не мога да взема отношение да кажа. Трябва да инициира промяна на закона за местните данъци и такси. Това е въобще на данъчна политика. Добре, благодаря ви. Съюза на птицевъдите, професор Белоречков. Заповядайте. Дано чувате добре. Белоречков се казва. Аз съм много доволен, че има такива събирания по простата причина, че могат да се разменят доста мисли. За съжаление, това, което страда бизнеса, общо взето, е от малко по-ниско ниво, не от министерствата, а от агенциите. И част от тези агенции бяха посочени тук в доклада, който беше изнесен първоначално като встъпително стол. Примерно в нашия бранш това е така нареченото БАБХ и другата агенция, която е по-също много важна. Това е Държавния фонд земеделие. Но към всеко едно министерство вие знаете, че има агенции. Лошото какво е? Лошото е, че тези агенции, поне в този бранш, който ми е познат, получават от 1,5 до 2 пъти по-ниско заплащане, отколкото в министерството. И това е един от източниците на корупция. И то корупция на много ниско ниво. Въпреки, че ние водиме статистика при нас, за разлика от тези данни, които посочи този колега, ние имаме не повече от нашите членове, от 2 или 3, които са били рекетирани, т.е. от такива административни служби. И то от чиновници, които са на много ниско ниво. Но искам тук да подчертая нещо друго, което за мен е много важно. Както виждате на масата, тук са дошли много малко хора, които точно ще отговарят за такива неща. Защо казвам това нещо? Защото тези данни и тези факти, които се изнасят тук, са достатъчно важни, за да могат да се вземат сериозни мерки и становища. Лошото е това, като изключа примера, който даваха в НАП и Министерство на финансите, лошото е, че в другите министерства такива реформи, включително електронни реформи, се правят много трудно. По простата причина, че има 2 закона, които са бюрократични закони. Единият е на Паркинса, който може би знаят част от хората. Другият закон е на барон Мюнхаузен. Той е елементарен, вторият, че не можеш сам да решиш проблемите си, ако някой не ти помогне. С други думи, би трябвало някой да помогне на тези администрации в министерствата по няколко начина. Единият начин е да се направи преглед на всичките такси и методи на работа, с които правят от вънка, не отвътре. Тоест контролни органи от вънка. Вторият начин това е повишаване на капацитета чрез семинари, практически както се прави в цяла Европа. Нашите хора в началото даже при влизането в Европейския съюз, почти всичките министерства ходеха по 2-3 пъти на семинари. Сега да сте чули някъде да се правят семинари?
Нема семинари, нема нищо. Ако идат на някаква конференция, това ще е случайно и там отиват началници. Тези неща са много важни, защото в администрацията работят хора, които остаряват. Това трябва да се разбере. При всеко едно съкръщаване на хора, обикновено отиват тези, които са новодошлите. Защото могат да си намерят место и в бизнеса, и насекъде, и могат да избегат даже и в чужбина. Значи остават възрастни хора, такива, които вече повечето от тях не подлежат на преквалификация. А за да може да стане това нещо, би трябвало да се прави нещо повече, от което е нормално. Всичките тези неща, които ги казвам от моя собствен опит, а той е доста голем. Вече направих 50 години. И знам много добре какво е. Но най-важното, което е според мен, е, че трябва да се спази този закон на барон Мюнхаузен. Дали това ще го направи електронното правителство или както беше по-рано Министерството на администрацията, но трябва да се направи. Това е един много труден и трудно обясним феномен, но съществува. Благодаря за внимание. Здравейте, казвам се Николай Димитров и съм председател на управителния съвет на Центъра за законодателни оценки и законодателни инициативи. Бих искал да насоча вниманието ви към някои други аспекти на разглежданата проблематика. На първо място, всички по-значителни проблеми, свързани с взаимоотношенията администрация-бизнес, идват най-вече от нормативни изисквания и от това, че на ниво законодателство се прави една политика, на ниво подзаконови нормативни актове. Говорим вече за липса на желание за реформиране спрямо законодателството. За какво става въпрос? Най-често в администрациите са по-решени да прилагат подзаконовата нормативна база, която е издадена от съответния орган на изпълнителната власт, отколкото закона. Наскоро имах такъв подобен случай с една фирма, която явяваше лиценз към Министерство на вътрешните работи и на която и искаха документи, които не се изискват по закон. Става въпрос за удостоверение за актуално състояние от Агенция по вписванията за дружество с ограничена отговорност. Както знаете, регистърът е публичен, всеки може да има достъп до него и до удостоверяването на противното се счита, че вписването е истинно. На следващо място, това, което прави впечатление в последните години, е, че администрацията не познава закона. Много, много жестоко не познава закона администрацията. Тя прилага неща, които или са били отменени или изменени, или това, което познава от преди 10-12 години. Имах подобен случай и с една друга администрация към Министерство на отбраната, която прилагаше така граждански процесуален кодекс от 1958 година. И прилагаше данъчния процесуален кодекс, а не данъчно-осигурителния процесуален кодекс. Това е важно като обстоятелство, тъй като то рефлектира върху качеството на предоставената от администрацията услуга и съответно върху крайния резултат, който се цели. А именно да се издаде един законосъобразен административен акт, който съответно да ползва човека, който го е заявил или в случая бизнес. Всичко това може да бъде преодоляно най-вече с така усилие на самата администрация да провежда регулярни вътрешни обучения на своите служители, да ги запознава регулярно с измененията, които настъпват в нормативната база, както и с волята на съответния орган на изпълнителната власт да променя подзаконовата база в съответствие с законовата такава. И нещо последно бих искал да засегна. Това е съвета за административната реформа, за който говорим всички, но като че ли никой не вижда резултат от неговата дейност. През последните 10 години този съвет е бил създаван два пъти.
по време на управлението на различни правителства. Неговата функция като че ли е да преглежда нормативната база и да дерегулира определени отношения. Въпреки така доброто желание, съществен резултат към настоящия момент от неговата дейност няма. И въпреки неговите правомощия, които са определени с постановление на Министерския съвет, отново виждаме една пасивност от страна на съвет. Той се събира веднъж на 3 месеца с дневен ред една точка. Това е, което бих искал да споделя с вас. Благодаря за вниманието. Благодаря. Да. Значи, искам да само за това удостоверение от агенцията по вписванията да кажа, че това е незаконно да се иска такова нещо. Така че нали, трябва да си потърсите правата, да не това ви съветвам, защото... Да. Защото трябва да се мине съдебна процедура по оспорване, ако ни постановят отказ. Знаете, че в крайна сметка търсенето на права отнема време. Да, то е незаконно и не от малко време всъщност това нещо. Точно така. Значи засегах един въпрос за качеството на законодателството. Ноември месец влиза в сила новия закон за нормативните актове, който мисля, че 1970 година не беше изменен, в който измененията са в посока на така въведена оценка на въздействието в закона за нормативните актове. Надяваме се, че с това нещо така ще се първо успокои законодателния процес, ще стане малко по-равномерен. И освен това, всяка норма, включително поднормативните актове, ще трябва да бъдат подлагани на оценка на въздействието. Пълна или частично в различни условия, само така или иначе ще бъде прегледан, ще бъде поставен обществено обсъждане и всеки ще може да си каже мнението и да се нанеса съответните изменения и корекции. Особено там, където се въвеждат регулации, свързани такси с това и така. Точно така, да. В част от оценката на въздействие МСП теста, за който Министерство на икономиката е изработило методика. Надяваме се, че и за предприятията, не само за малките, въобще за бизнеса ще има голяма полза от това нещо. И тъй като това е една голяма промяна, която освен това е скъпа, може би ще има известно времево забавяне в ефекта, но той ще го има задължително. Темата е страшно широка, времето страшно малко и не знам доколко всеки един от нас може да успее да бъде конкретен и с предложение и с някакъв анализ, може би. Две думи първо по законодателството, което рамкира и функции, и структура на държавната администрация и регулаторни режими. Колегата от Центъра за изследване на демокрацията спомена за оценка на риска при обществените поръчки. Има такива методологии, методики, може би, за оценка на риска на корупционно законодателство. А ние има страшно много такива примери, които очевидно на отделни части в регулаторни режими и включително закриване на информация за обществото, там където става дума за публични услуги, за публични средства, за предоставяне на държавна помощ, за монополизация на цели сектори и пазари по законодателен път. Очевидно имаме този феномен на риск, не риск, а директно на корупционно законодателство. И от това, което изказващия се преди мен спомена за оценката на въздействие. Трудно ще оцените въздействието на предложения по законодателен път, които между първо и второ гласуване се появяват. Трудно ще оцените въздействието на текстове, които водещия на парламентарните заседания вкарва на второ гласуване в последни моменти, които изменени и допълнени в текстове, които нямат технически характер. Конкретен пример. От лятото. Закона за митниците. Така наречената акредитация от международни органи за акредитация, които ще ви акредитират, за да издавате сертификати за произход. Твърда, че няма такива международни признати акредитационни органи, където и да е света. И твърда, че и министър на финансите и изпълнителният директор на агенция Митници ще имат огромно затруднение, ако бъдат попитани да предоставят един списък на тези акредитационни органи, за да могат заинтересованите лица да отидат да се акредитират.
Париж, Брюксел, в Милано или където иде, стига да има такива органи. Текстът е подаден на водещия последното парламентарно на последното парламентарно заседание, е подаден извън правилата на извън правилника на Народното събрание, който съществува, извън изискванията на закона за нормативните актове. И съвсем не е технически, както виждате. Не става дума за запетайка, за тире, в тексти и така нататък. Примери в този, в тази посока, колкото искате, мога, не в момента, разбира се, адхок да дам, но имаме такива примери. Включително забрана за достъп, аз споменах вече за публичен, на достъп до информация, когато става дума за публични средства, няма никакви съображения, свързани с конфиденциалност и така нататък. Администрацията упражнява и прилага закона такъв, какъвто той е излязъл в Държавен вестник. По отношение структурата на държавните органи, съжалявам, но темата е ситуално за всички. Мисля, че осъзнаваме, че е много широка, за да бъде дебатирана в рамките на 2 часа. Съмнително е, че България се нуждае от 264 общини. И 5 ли са вече. Съмнително е, че се нуждаем от толкова държавни агенции. Ние имаме държавни агенции с по 25 души персонал, с 4-5-6 БМВ-та последен клас, висок клас, където си играе тенис до към 10 часа. Нали, това не влиза в разходопокривността на таксите, които събират. След което разхождаме колежките след обед така из града. Очевидно, част от персонал на тези агенции и функции, които те изпълняват, да, по европейска нормативна рамка, директиви и така нататък, могат да бъдат обединени там, където са сходни функциите. Две думи само за обучението в държавната администрация. Много млади хора има тук и има едни думички, които с течение на времето станаха мръсни в речника българския. На времето държавната администрация и стопанска, да наречем, администрация се обучаваха в една институция, която беше създадена с пари на Международната организация на труда. И преминаваха интензивни курсове за обучение, да, в една устаряла тогавашна система, според нейните правила. В момента Център за публична администрация, опакнат преди това, изобщо всички обучения, които се случват в държавната администрация, аз съм разговарял с много мои познати, да, много често хотелите са, не много често, винаги са 5 звездни, много често обаче програмата е от преди 30 години. Преподавателите, така мои по-възрастни от мен хора, някои от които много не са мръднали в развитието си, в разбирането си. Така че очевидно ние имаме нужда и не просто от обучение на държавната администрация, а и от нейното аналитично и изследователско обслужване. Не знам да има такъв капацитет създаден в момента в страната. Не искам да говоря за назначението. Значи ние имаме нещо, което всички знаем, разбира се, но силен партиен натиск, силен корпоративен натиск, и то не за ниските нива, за сравнително високи нива на държавната администрация, включително за министри. И няма нищо лошо, така вратележката между кадри, между бизнес и държавната администрация има го в цял свят. Нали, хора от държавната администрация да влизат в бизнес и от бизнеса в държавната администрация, проблем е какви интереси защитават. И тук само белявам с две думи, така речения фокусиран контрол. Малко противовес на казаното. Значи имаме фирми, големи фирми и средни фирми, които са подложени на постоянни проверки. И други още по-големи фирми, в които не влизат контролните органи. Очевидно имаме насоченост. Да, интензивността на този процес качели намаля, слава Богу, сравнени с други години, но имаме един такъв фокусирано насочване на контрол, и то не според риска на задълженото лице, доколко то нарушава законодателство, а просто защото сме го харесали по някакъв признак или трябва да го извадим от пазара. И само едно последно предложение, което многократно пъти сме отправили. Използвам участието на господин Росен Бачваров и колежката от Главна инспекция на труда. Предлагали сме многократно обединяване на отчетни форми, включително електронизирането, което е факт, слава Богу, основно в НАП, както беше споменато многократно, на отчетността, свързана с трудовите отношения, сключването и прекратяването на трудовите договори, отчетността им при задължените лица към държавната администрация и отчетността, свързана с осигурителните отношения. Това са така наречената редба 8 на Министерство на финансите, декларация образец 1 за осигурено лице и наредба 5 на Министерство на труда за сключването на договорите.
информация, която и ГИД събира от фирмите. Имаме страшно много дублиращи се реквизити на тази информация. И разбира се, има вероятно основание възраженията, че става дума в един случай за трудови отношения, пък в другия случай за осигурителни отношения, но така не, че те са близки по характер. Независимо, че два основни кодекса управляват, регламентират тези отношения. Има възможности според нас за, не просто за електронизация на тази информация, но за обединяване, изчистване на излишни реквизити, така и падане на съществена част тежест за фирмите, не само за тях, но и улесняване на контрол от страна на администрацията. Да. Благодаря. Благодаря. Сега ние говорихме тук като една важна задача, разчитаме на оценките за въздействие, но когато говорим за оценка на въздействието на един нормативен акт, винаги имаме предвид, до сега имаме предвид предварителната оценка на въздействие. Да не забравяме, че всъщност, за да има ефект от тази оценка на въздействие, тя се настроява с една последваща оценка на въздействие, след като се приеме нормативния акт. Когато трябва вече да се настроят тези текстове съобразно практическите ефекти от действие на тези законови текстове. Така че имаме известно подобрение, някаква делта, някакъв напредък в посока на първоначалните оценки на въздействие. Виждате там на 99 нормативни акта за 2015, но в нито един случай не става въпрос все още за последваща оценка на въздействие, което всъщност ще покаже, да не стане дублиране, ефекта от тази оценка на практика, всъщност дали съвпада с това, което е предвидено, и ако не съвпада, съответно да се настрои така, че да има реален резултат на практика. Така че тук има още дълъг път да извървим по отношение на оценка на въздействието. Вече 2 часа правим. Ако няма други изказвания, аз благодаря за вашето участие. Много беше полезно. Представителите на Министерство на икономиката, на НАП, на Главна инспекция по труда, на неправителствения сектор, на партньорите, на браншовите организации. Благодаря ви и има ли изказване? Да, последно изказване. Да. Рамката на срещата. Но искам да поставя един въпрос, който касае изключително много бизнес оператори, който много пъти е коментиран, много обещания са поемани, но на практика не е отработен. И то не е отработен именно вероятно не защото нямат желание страните, които са въвлечени, а по-скоро защото не е ясно как точно трябва да се стиковат там отношенията между администрация и бизнес. Въпросът е свързан с изработването на мнения, на позиции, на становища на нашата страна по различни европейски актове, общо европейски актове, които касаят бизнеса. Като конкретен пример мога да дам от последната година 2 такива акта, за които има 3 процедури. Един е свързан с едни предложения на Ирландия, свързани с алкохол и общественото здраве. И втория е свързан пак с едни инициативи, този път на нашата администрация, забележете, подчертавам го, защото това е много важно, на Министерство на здравеопазването и вероятно на Българската агенция по безопасност на храните, която пък е свързана с промени в българското законодателство, също има 3 процедура, за да се направят промени, свързани с етикетирането на алкохолни напитки с алкохолно съдържание между 1,2 обемни градуса алкохол до 15. Което означава, че се иска за нашата страна специален режим, който е различен от посочения в регламент 1169 за етикетирането. По първата процедура, за която в момента коментирам, така наречения Irish Bill за алкохола, той има много, ако това бъде прието и ако Европейската комисия и после парламент се съгласи това да влезе като част от промените в общо европейското законодателство, това ще има изключително неблагоприятни последици върху производството и търговията и свързаните всички сектори с каквито и да било алкохолни напитки.
Значи тук ние говорим за умерена консумация, нали? Ние не говорим за някакви текстове, които са свързани с провокиране на безотговорно пиене. Така или иначе това касае изключително много бизнеса. За тези процедури, включително и за втората, която е за България, ние научихме от нашите партньори от Брюксел, защото сме член на една международна организация. Благодарение на това, че хората, които са в дирекцията, която е ресорна в Министерство на икономиката по тези въпроси, на директор Силвана Любенова, благодарение на това, че години наред те са съхранени и работят по общоевропейското законодателство, благодарение на нашата суперактивност като бизнес, за да изпратим всичко, каквото е необходимо, България реагира на време по ирландския случай, така да го нарека, и съответно нашата страна беше една от първите, които даде детайлно мнение по въпроса. Още повече вече имаше прецедент преди години по подобен казус с Шотландия. Всички тези действия, които ние сме предприели, не се срамувам да го кажа, ние ги предприехме просто по една случайност, че на време разбрахме, защото можехме да не разберем. Отново през Брюксел ние разбрахме и за втората инициатива вече на нашата администрация, което е недопустимо, просто е недопустимо ти да си, да си затрудняваш собствения бизнес. Отново разбрахме за тези техни предложения за етикетирането на алкохолни напитки. Нас като бранш, аз представлявам пивоварната индустрия, това директно не ни касае. Ние го правим на доброволни начала. Тоест, за нас от това драма няма. Въпросът е принципен. Драмата може да настане с незнайно какъв случай, по незнайно какъв, по каква процедура, за която ние да не бъдем уведомени. Разказвам ги тези случаи, защото те са от последните 3 месеца. Изключително е добър диалога с министерствата и с икономиката, и с земеделието и храните, с агенцията по безопасност за храните. За съжаление не мога същото да го кажа за Министерство на здравеопазването. А вие много добре знаете, че под претекст за грижа за човешкото здраве и за околната среда се натворяват изключителни, как да ги нарека, недоразумения. В тази връзка многократно сме поставили въпросите и сме получавали вербалната подкрепа и на Министерство на икономиката, и на земеделието и храните и прочее. Окей, това е прекрасно. Искам да се направи и предлагам от името и на моите колеги, защото аз ви давам два съвсем елементарни случая в един малък сектор. Нека да направим някаква работна среща с всички, хора, експерти на ниво директори, нали, на тези дирекции и ресорен замминистър и с заинтересования бизнес, за да видим как ние да си направим алгоритъма на работа и взаимодействие между нас. Защото да, аз пиша после, или колегите ми, мейли и писма до министрите, пиша до заместник министрите, пиша до дирекциите. Но не е това редно. Може ли нашата администрация, включително това, че експертите ни в Брюксел, в ПП-то са командировани от тези министерства, ние всички им плащаме заплатите, за да се грижат за нашите интереси, ние да сме като едни просители и молители. Много моля, нека да предприеме Стопанска камера с целия си авторитет и мощ, който има, една такава среща с няколко ресорни министерства, като в случая ключово е Министерство на икономиката и дирекцията, сега е много сложно името, ще ми извините, но трябва да го прочита дословно. Дирекция техническа хармонизация и политика за потребителите на Силвана Любенова, да, и с ресорния министър, не знам дали е госпожа... Да, госпожа Везиева, защото в техните ръце са съсредоточени тези една голяма част от тия действия. Те сигурно се задъхват от работа, защото покриват огромен диапазон от въпроси. Дори не знам как се справят. Факт, че са с изключително добра реакция, компетенция, експертиза. Но трябва някакси да го облегчим този процес и благодаря на Министерство икономиката, ако също поемат сега ангажимента да ни помогнат. Просто помогнете на българския бизнес. Аз
Благодаря за добрите думи, казани от името на колегите. Благодаря. Мисля, че една такава среща е напълно възможна и ще осъществим контакт с вас, за да... Просто значи, да сработим... Да, действително темите, между другото, които идват от Брюксел, като решения, позиции, по които трябва да дадем, не, наистина са страшно много. Значи днес и пуснахме колко 4 позиции, нали, като... Особено 3 с бариерите са страшни. Ужасно. Бариерите са с такава бомба с закъснител, да, че... Въобще дори да ви кажа, не е с закъснител. Тя си е директна. Значи аз ще предам и при първа възможност на програмата на госпожа Везиева, мисля, че със сигурност ще има следващи. Много ви благодаря. Така, благодаря ви, ще съдействаме и ние. Разбира се, всички засегнати за тези нови неща трябва да бъдат информирани. Това е целта на тази среща, да има постоянно взаимодействие. Господин Русев, нещо така като съорганизатор последно. Аз искам да кажа заключително благодаря ви. Чухме доста интересни предложения и ще ги видите на страниците на Бизнес Клуб. Това е списание, което се занимава пряко с проблемите на микро, малки и средния бизнес. А вашите доклади ще бъдат ли на среща? Предстои да го обсъдим с нашите колеги и с удоволствие, че ще има вашето течение. Що ми е интересно. Благодаря ви, вашето участие.